Към друга тема, която следим, Пловдивският апелативен съд потвърди решението на окръжния съд в Пазарджик за предсрочното условно освобождаване на бившия кмет на Пазарджик и стрелча Иван Евстатиев. Той е осъден на 4 години затвор за изнасилване на 16-годишно момиче, което е привел в безпомощно състояние чрез опиване с алкохол. Магистратите приемат, че Евстатиев отговаря на изискванията за предсрочно освобождаване, тъй като е изтърпял повече от половината от присъдата. Остават му още една година и два месеца. По време на престоя си в затвора, бившия кмет е работил като огняр с доброто поведение, което може да се приеме за доказателство, че се е поправил. Решението на Пловдивския апелативен съд е окончателно и не подлежи на протести и обжалване.